Бедните котенца. Май не прецениха силите си добре. Вижте, там като че ли една още мърда. Не, една от мишките е облякла кожата и танцува танца на победата. Котките бяха изядени от мишките. Това може да се случи само в нашия храм или но, Боже мой. Какъвто кметъл, такъв и града. Видя ли какво стана с твоите специално обучени мацата? И сега ще ми кажеш, че си похарчил целия бюджет за няколко котки в помиярки. Спокойно. Няма. Само без квалификация. Аз като един общественик, разбира се, съм предвидил една такава ситуация. И паралелно с първата покана към котките съм отправил друга покана към наши приятели, дебнещи в гората. Каква е тяхната локация? Те са вече тук, шефе. Дойдоха веднага, щом разбраха за провала на план А. В такъв случай, дами и господа, за мен е чест да ви представя нощния рицар и неговата свита. Сигурно кметчето ми е предложил цялата гора. Ще успеят ли тия кукумявки да свършат работата? Как това са рицари на нощта? Хилядолетия плъховете са треперали от страх пред тях. Летете, храбри мои! Раздайте мъст! Пирувайте с плътта на враговете ни! Резервен план, казваш. Видя ли какво стана с твоя резервен план, нещастен, нескопосан? Госпожо, моля ви, шефът е съкрушен. Аз също съм съкрушена! Благодаря ти, Лева, просто. Сега
Вярваш, ще си спомня името. Помилото, нали си ми племенник? За мен беше чест. Къде си? Черни облаци са надвиснали над главите ни. Тези два съкрушителни удара, на мен не ми остана нищо друго, освен да предам града на плъховете. А с него и своята... Как тази музика? Кой се осмелява да се свири в този лош за всички ни час? Не се стягай, кмете. Дай го по-ведро, не си вече млад. Тук виж сърцето ти спрей, ход. Какво ще правят тези хора без такъв ценен кмет? Кой си ти, свирач, такъв? Казвай бързо какво правиш тук. Ако ми казваш нещо, се ще се да ми покажи. Иначе ни остави да се насладим на кметския отбор. Аз съм Планце. Не знаех, че има Планце. И аз не знаех. Аз съм този, който ще ви отърве от вашите мустакати вредители. И моя доктор има мустаци. Млъкни, бе! Искаш да кажеш, че можеш да ни помогнеш да се справим с плъховете? Сам ли? Веднага ли? Абе, ти сигурен ли си, че не сме се виждали при моя доктор? И как по-точно ще го направиш, ако не е тайна? Ще ги подириш с кавалчето си ли? Точно така. Че не така! Що не те пратим да вървиш нам? Защото сте прекалено отчаяни. Можете да избирате. Дали да се събудите утре и да се заемете с обичайните си задължения, сякаш нищо не е било. Казваш, Или дали да се събудите утре. казваш, сякаш ще бъде някой безболезнен. Такова ще е. Магия някаква. Колко ще ни струва тази твоя услуга? Първият човек на града зададе първият правилен въпрос. 1000 гулдена. Ти си луд, наистина. Не. Няма време да се пазарим. Парите власте по вратата ви. Готово. 1000 гулдена. Съгласен съм. Чакай малко. Ти преди малко не предаде ли оставка? Не, аз предавам само града. Договорихме ли се? Пригответе ми парите. След като отведа мишките, ще се върна да ги взема. Този случай си с мама,
С измама. Той е чудният свирач. По-добър от него няма. На съдбата е играч. Чувам, че се забавлявате. Може би празнувате изчезването на клаковете. Което ми напомня, че е време да ми се издължите. На нас пък ни напомня на номер цялата тази работа. Да, откъде може да сме сигурни, че си извел от мишките и ще хода до тормозът в някой друг град? И после ще се пишеш освободител и ще искаш кмета да ти издигне паметник, огнени писмена. Искам само това, което ми обещахте. 1000 гулдена. Те са мои. Заслужих си ги. Кмете, как го търпиш този шарлатанин? Не вижда, че е долен мизерник. Да не го закачаме. Може да е някой вълшебник. Ма къв вълшебник, ма! Чути се как станала майка, мозъкът ти е колкото на бебето ти. Не виждаш, че е мизерник и се е съюзил с мизерни плъгове като него. Кмете! Изгони го. Достатъчно бедини навлече. Внимавай какво ще отсъдиш, кмете. Градът ти може да го сполети много по-голяма беда от тази, която мина. Аз лесно ще се разделя с гулдените. Но дали вие ще се разделите с това, което ви е най-ценно? Как сме да ти говори такова? При да го изгониш заслужава 1000 камъка! 1000 тояги, а не 1000 гулдена заслужаваш, лицемерни лъжецо, дяволска змия. Анатема! Анатема! Достатъчно! Върви си. Жителите на Каменин отсъдиха така и аз съм длъжен да се съобразя с тяхното искане. Ето, този гулден е лично от мен. Музиката ти е хубава и може би ако бях плъх, аз ще да тръгна след него. Да бъде както искате. Права е поговорката. Едно зло никога не идва само. Хората го канят. Замокна ти в лентичката нещо. Не ти мина номера тука и тръгваш да тормозиш някой друг град. И да си намериш почтенна работа. Стига си мамил почтените хора. Или стани доктор, защото всичките са мошенници и има клопата с ката. Простак! Лъжец такъв измамени. Накрая. Жителите на града грешали. По-късно, когато всички заспали в прочистените си от гризачи къщи, свирачът се върнал и засвирил отново. Но този път флейтата му звучала някак по-различно, по-неустоимо. Свирейки, той напуснал града завинаги. Но този път след себе си водил не плъхове, а децата на Хамелин. На другия ден, и след седмица, и след месец, родителите им ги търсили. Плачели безутешно по цели дни и нощи. На една улица, извеждаща от града, намерили изхлузени детски обувки. Така разбрали, че по нея чудният свирач отвял децата им. На тази улица и до ден днешен хората запазват мълчание. В памет на изчезналите си деца и за да си спомнят, че трябва да спазват обещанията си.